той се слива с цвета на пръстите ти и ти често ги захапваш. А белият шоколад предпазва ръцете ти ето така. Мамо, виж колко са здрави моите пръсти! От това, което видяхме преди малко, стана ясно защо Майкъл Джексън ходи с лепенки на пръстите. Просто си хапва човека. Само не можах да разбера защо той хвърли толкова мангизи, за да така стане малко по-беличък, вместо да си смени шоколада. Не знам. Каналето е яйцето на кокошката. Кокошката на яйцето. Каналето, дами и господа, продължава с горещите теми от изминалата седмица. Изненадващо най-горещата тема се оказа внезапното застудяване от вчера. Падналият сняг парализира цялата страна, много хора не можаха да отидат на работа, седяха си вкъщи, където и не им оставаше абсолютно нищо друго, освен да пинат по едно малко няколко пъти. Впрочем, на темата за студа, зимата и грипът ще се върнем по-късно, а сега да видим как се справят обикновените хора. Значи, вижи, ще се бира и нищо не като... Няма... Знаеш какъв съм катил? Всеки ден пия. Страхотна вода. Всеки ден по... ръки. Малко бира и то... И после... Лампата. О, свет. Две лампи. За кой толкова лампи на едно място? Не мога да разбера. Сложите една лампата, ама две толкова близо една с друг. Направо. Искам да ви кажа, че няма да мине. Аз съм с два пръста. Оп. И с две ръчички. Ръчички, ле. Що не са четири ръцете, аз не знам. Важното е, значи, каквато става. Важно е хората да се обичат и да... Те са... Колко са тук? Едно, две, три, четири. Аз виждам четворно, бе. Сега, ако можех и да изпия още 4 пири. Вашата коса трябва да е винаги лъскава. Вашата коса трябва да е винаги мека като коприна. Вашата коса трябва да е винаги здрава. Какво значение има каква трябва да е вашата коса, след като скалпа не ви е здрав? Често имам проблеми с цвета и целостта на кожата, когато мъжът ми излезна от своята. Опитах какви ли на кремове, но те не дадаха никакъв резултат. Една приятелка ме посъветва да опитам с крем карамел. С новият крем карамел мъжът ми не излиза от своята кожа, а моята кожа е бяла и цяла. За нежна и непокътната кожа използвайте крем карамел. Крем карамел. Сигурна грижа за кожата на някои жени. Здравейте! Аз съм Бозица Кирилова, а вие сте с любимото си предаване "Обичам те, животно". Ще се видим след малко. Рекси, виж моето кученце. Виж се.
Обичам го това животно. Обичам го. Този брой на предаването "Обичам те животно" ще говорим как да стоплим нашите катерички и котенца през зимата. Да, зимата е труден период да стоплим нашите котета и нашите катерички. Затова нека го направим сами. Аз съм открила няколко фондации, които по-късно ще ви ги кажа. Съжалявам, че не мога да ви покажа моята катеричка, но аз съм донесла от нея една бълха. Ето сега ще ви я покажа. Тя леко пукна, тук е и нейното семейство, а има и разни други гадинки. Нека се погрижим и за тях, и за всички останали, които не можем да видим с просто око. Що се отнася до нашите катерици и котета, аз съм открила две фондации. Да стоплим катериците и котетата и да изкъпем катериците и котетата. А сега за всички, които обичат животните като мен. За те реци знай, аз и мисля за тебе любов. Обичам го това животно. Каналето е яйцето на кокошката. Кокошката на яйцето. Брачет, аз чух, че там било топло. Топло е, брачет, да. Има и палми, има и девойки по плажа. Ще се разхождат и такова. Що сме ние тук на семафора, на гарата? Защото на нас, брачет, ни дойде до тука. До тука не до тука, брачет. Е до тука. Точно така. Защо ни дойде до тука? Защото толкова време, толкова години, какво ли не носихме, какво ли не донесехме? Това тухли, това вар, това цимент, това реформи, това правителства, това министър-председатели, това председатели, бе. Това заместник министър-председатели, всичко. Обаче на нас гърбовете ни се изкривиха. Да. Защото на цимент държахме, на какво ли не държахме, обаче вече на това не държим. И за това бай-бай, довиждане, до свидание, ние заминаваме за Майами. Ние отиваме в чужбина, където Майами има спасителки на плажа и разни други такива социални придобивки. И други работи. Да. Защото в крайна сметка по-добре е да си талант в чужбина, отколкото да бъдеш хъш в собствената си страна. Не бе, брачет, по-добре е да си емигрант. Извинявай, аз те обърках. Да. По-добре е да си емигрант в чужбина, отколкото да се правиш на мъж в собствената си страна. Това е. Аз знам, че ние ще се оправим, нали? Някога се оправим. Но както писаха, след 29-30 години. А ние нямаме време да чакаме 29-30 години. Вие, ако искате, чекайте! Ние ви казваме довиждане, скъпи брати и сестри, другарки, това не. Това не. Влака идва. Айде, ние сега ще се качим. И бай-бай. Замаяваме. Не бе, заминаваме. Как замаяваме, бе? Заминаваме за Майами. Пишете ни на адрес. Киро и Спиро, Майами. United States of America, код 5300. Да. Ocean Drive, номер 4. Чакай се, не се знае дали сме на Ocean Drive или на... Как няма да сме на Ocean Drive? Там нашите брачеди има, бе. Не. Има страстни брачеди на Ocean Drive. Стига, бе. Уважаеми зрители, вие сте със седмичната културно-дезинформационна програма "Каналето" на Българска национална телевизия. В минутите, отредени за нови лица, искам да ви покажа една специална рубрика, която се казва "На открито" с очарователната водеща Валя Яхниева. Телевизионният дебют на наша млада, но амбициозна колежка. Уважаеми зрители, вие сте
на открито пред Българска национална телевизия. Аз съм Валя Ихниева, а темата на открито днес е културно-масовата приватизация.